елегантно отиграване на Мазир Сола. Исмаил Иса търси извеждащ пас именно към Сола. Димитър Шейтанов пръв до топката. Все пак ще има възможност за изстрел. Сериозна борба между двама футболисти на Септември. Двама такива на Локомотив Пловдив. В крайна сметка топката е центрирана в наказателното поле. Шанс за Локомотив. Ще бъде ли това гол спасяване на Димитър Шейтанов? Първа опасност. Та минута на този двубой. Не особено убедително изчистване в тази ситуация. Топката бе пратена. Димитър Илиев сега получава топката от дясно. Много лесно, като че ли футболистите на Септември оставиха Димитър Илиев да центрира. Бабакар Дион сега с топката. Удар на Петър Витанов. Спасяване. След това Сорга Греда. Но и трябва да има засада тук. Точно така. Димитър Илиев. Едва ли ще бързат смърфовете в тази ситуация. Но шанс за удар ще успее ли Христо Иванов Каракашев след това спасяване. Умърбаев с подаване. Топка, която стига до Ивайло Чочев. И струва ми се, че градата спря. Чочев по пътя към гол номер 18 от полузащитника през този сезон. Сонко Сумберг. Има хубав удар. Той опита сега да го демонстрира. Ивелин Попов овладява шут на Попов. Спасяване на Димитър Шейтанов. В тази ситуация. Иначе е много добра реакция на Ивелин Попов. Първо той отправя цунами. Четирима футболисти на Левски очакват центриране. Към този момент обаче Филип Кръстев опитва директен удар, спасен от Шейтанов. Много амбициозно решение на Ачков да потърси удар. Получи се пас в крайна сметка. Отклонене топката и Жереми Петри сега е много бърз. Това е шанс за Левски да вкара втори гол. Жереми Петри с добра позиция. Удар на Петри встрани от вратата. Съперника във въздуха, но след това Кондраков е до тъчлинията с топка в крака. Центриран от Кондраков. Колебливо избиване. Шанс за Венцлав Бенгилзов. Спасяване на Шейтанов. Футболисти с ляв и с десен крак около топката за объркване на защитата. На сметка Мазан е този, който центрира. Никак не е лош центриран. Имаш и удар към вратата. Имаше обаче футболисти на пътя на топката. И отново Търтов центрира. Кога ще се пропука Септември? Сякаш в този момент решителна намеса обаче на Шейтанов. Ботев стига до гол. Хебър вече няма аванс в резултата. Възможно за Спартак. Димитър Шейтанов застана на пътя на топката, отразявайки този изстрел на Евандро.